По данни на Евростат, България е най-бедната страна в Европейския съюз и същевременно българските пациенти плащат около 40% от разходите за здраве. Държавният бюджет за 2018 година за здраве е около 5 милиарда, а всички останали средства до около 9 милиарда се доплащат от пациентите под различни форми. Въпреки тези констатации, в последните години държавата не е предприела никакви реални стъпки за изсветляване на бизнеса с медицинските изделия и в крайна сметка това да намали доплащането от страна на пациентите. Иначе всички знаем, че има изключително смислени предложения за централизиран електронен търг, оценка на здравните технологии, заплащаните с публични средства, изделия, публичен регистър на цените и други. Но, за съжаление, тези стоят само на хартия. В тази връзка, моят въпрос към вас е: каква е стратегията на Министерството на здравеопазването за пълното реимбурсиране от Националната здравноосигурителна каса на медицински изделия и консумативи, гарантиращи здравето и качеството на живот на българските пациенти? Благодаря ви. Благодаря ви, професор Клисарова. Заповядайте за отговор, уважаеми господин министър. Благодаря, госпожо председател. Уважаема професор Клисарова, доцент Йорданов и доктор Тимчев. Одобрените със закона за бюджета на Националната здравноосигурителна каса за 2018 година здравноосигурителни плащания за медицински изделия, прилагани в болничната медицинска помощ, са в размер на 98 милиона лева. Надзорният съвет на НЗОК утвърди списък със стойности, до които НЗОК да заплаща за медицински изделия от 1 април 2018 година. При определянето на списъка са взети предвид най-ниските стойности, заплащани от фондовете в държави от Европейския съюз или най-ниската цена по отчетени фактури от 2017 година от проведени търгове в отделните болници в страната. Надзорният съвет на НЗОК приема списъка за медицинските изделия, но при него няма регламент, както при лекарствените продукти, т.е. да е обвързан с предоставане на отстъпки. Предоставането на отстъпки от първоначално предложените цени не е нормативно установено като задължително изискване. Условията и редът за определяне на стойността на медицинските изделия, заплащани от бюджета на НЗОК, са регламентирани в наредбата за условията и реда за съставане на списък на медицинските изделия по член 30А от Закона за медицинските изделия и за определяне на стойността, до която те се заплащат. Предложената цена не може да бъде по-висока от продажната цена за съответното изделие, посочена в списъка по член 1, точка 1, буква А от наредбата. Предложената цена се декларира от заявителя. Заявени са общо 3693 броя медицински изделия от 208 заявителя. От тях 590 броя медицински изделия са включени в списъка на медицинските изделия, прилагани в извънболничната медицинска помощ, и 3103 броя в списъка на медицинските изделия, прилагани в болничната медицинска помощ. Националната здравноосигурителна каса в съответствие с утвърдените средства по бюджета на касата за 2018 година определя групите медицински изделия и изискванията за предписването и отпускането им, както и стойността, до която те се заплащат. По реда на съответната наредба се провежда и процедурата. С проведената процедура през 2018 година от Националната здравноосигурителна каса е гарантирала достъпа на пациентите до повече медицински изделия на по-ниски цени спрямо предходната година. За 2018 година са договорени 828 нови медицински изделия в болничната помощ. С оглед спазване на финансовите параметри на бюджета на НЗОК и с цел рационално и ефективно разходване на средствата за заплащане на медицински изделия от НЗОК, бяха направени допълнителни анализи и справки, а именно информация от европейските държави за стойностите на медицинските изделия,
Анализ на практиките в здравноосигурителните фондове на Франция, Полша, Словакия, Австрия, Испания, Словения, Люксембург, Хърватия, Естония, Румъния и Германия по отношение на медицинските изделия. Преглед на информацията в петте най-големи по брой членове здравноосигурителни фондове в Германия и на Немския институт за диагностично свързаните групи. Анализ на стойността на медицински изделия, заплатени от НЗОК, на стойност по стойност на фактура на лечебните заведения за болнична помощ, като са намерени стойности по фактури в една група, подгрупа, с разлика в широк диапазон от 50 до 900 лева. След публикуване на списъка, всяко лечебно заведение провежда процедура, обществена поръчка, съобразно конкретната необходимост. Реалната цена на изделието за всяка група медицински изделия, вложени в болничната медицинска помощ, е различна и варира за всяка група и подгрупа. Всяко здравно осигурено лице има право да получи медицински изделия от списъка и да изиска от лечебното заведение информация относно изделията по отношение на тяхното използване и прилагане, както и възможната алтернатива от същата група, подгрупа изделия на по-ниска цена. Всеки пациент следва да се обърне към контролните органи, ако от него е искано доплащане за медицинското изделие. Може да допълните отговора в дупликата, господин министър. Добре, благодаря. Благодаря ви. Професор Клисарова, заповядайте за реплика. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин министър. Това, което чух до сега, са реалните факти за това, което се прави. Но искам да кажа, да, 828 повече медицински изделия, но това не облекчава пациентите, защото ресурса за тях е намален. В същото време трябва да кажем, да, варират от 51 до 900 лева. Абсолютно съм съгласна и с тази констатация. Но тези констатации не помагат на българските пациенти да не доплащат медицинските изделия. Ако те не доплащат, то тогава болницата трябва да плати, ако не е постигнала тази най-ниска цена за сравнение с Люксембург, Германия и всички други държави в Европейския съюз, с които са сравнени нашите цени. Затова на молбата, с която се обръщам към вас, е, нека да бъдат предприети първите стъпки към приемането на електронните търгове, към изсветляването на бизнеса с медицински изделия, щото така да има и контрол върху цените, равнопоставеност на всички пациенти и на всички болници да получават тези изделия на приблизително еднакви цени, а не с разлика между 800 лева. Благодаря ви. Благодаря ви, професор Клисарова. Заповядайте, министър Ананиев, имате отново думата. Уважаема госпожо председател, уважаема професор Клисарова, вие сте абсолютно права и ние правиме всичко възможно, за да подобриме и да вдигнем на по-ефективно равнище разходването на средствата за медицинските изделия и за по-добро задоволяване на хората, които имат нужда от тях. Електронният търг е една от мерките и заедно с лекарствата на електронно търгуване ще бъдат поставени и медицинските изделия. В същото време искам да ви кажа, че вече имаме информация от 5-6 големи национални болници на територията на цялата страна, които са готови да поемат българските пациенти за необходимите медицински изделия на тези цени, които ние сме предвидили. Така че има обръщане на този процес. Вие виждате, че след първите няколко дни, в които се говореше по тази тема, някак си темата се изчерпа, защото хората виждат, че ние наистина създаваме организация те да получат своите медицински изделия на цени, които е предвидила касата. Ако има друг случай, в който наистина се поиска по-висока цена или така нареченото доплащане, аз казах в моите изказване, че ние веднага ще реагираме с нашите контролни органи. Това, което казахте за бъдещата визия, и с това ще завърша моето изказване, че умисляме
промяна на регламента за определяне цените на медицинските изделия и друг подход при тяхното договаряне, които ще бъдат част от стратегическите намерения на Министерството на здравеопазването в рамките на новия здравноосигурителен модел. Благодаря ви.